Така. Здравейте, аз съм XV и това е третия епизод вече от поредицата Forever Redstone. И както ви обещах, най-накрая намерих земя. В смисъл не се лутах много качанта, ама бе пак бая си е доста голям е този океан. Да. И забелязах, че има тикви, обаче има и един приятен крипър. Здравей, крипър. Здрасти. И ще трябва да се преборя или може би да изчакам да стане сутрин. О, има прасета, крави, всичко. Супер. Ами... Не ми се иска да умирам. Затова май ще си направя и тук една импровизирана къща. И така. Да, вече наистина много скоро би трябвало да, ако вече не е готов, защото докато го кача клипа, мой гочо да го е качил своя, да ме да е качил своя клип, неговия геймплей ще излезе и така. Дано и той ви хареса. Така. Я имам ли врата? Какво стана с вратата, бе? Както и да е. Аз също може още тук да направя. Аз вярвам, че оставих на... Fuck you! Той явно искаше да ме прегърне, защото не ми биеше демидж. Ама, без прегръдки от зомбита. И... Вярно, че предната врата я оставих за късмет на другите крипари. Скелети. В момента, докато правя този клип, предния епизод се качва и така. Днеска може да имаме няколко нови клипа, евентуално. Така. Слагаме кол да се прави. Това е нещо като мазина на къщата, която ще направя отгоре, предполагам. Или просто може би ще си харесам по-добро място. Ще видим как ще се наредят нещата. Ще ги ми е удобно. Така. Не знам, че обаче винаги кирката предпочитам да ми на две. Не на едно, ми на две. Някакси съм свикнал. Тук се чува някаква вода. Уоу! Добре, това май е кратер или както го наричате вие, не знам. Нямам дали се вижда. Долу има лава и вода. Определено не бих скочил. Така. Мит. Де я знам, да търся може би за обиколен път. Трябва да внимавам. Тука. Защото мой набързо да се прибия. О, това е доста лава. Да, тука Creeper to the face.
Интересно е, че не ми наби много демидж, обаче трябва да гледам за още такива. Или просто да зазидам тук да не ми се спамват в муцуната баш. Май че добро изживяне беше това. Те ти гръмни един крипър, няма лошо, нали? Не си играл Майнкрафт, ако не ти е гърмял крипър в лицето просто. И така. Отдолу виждам лапис. Доста интересно под земята така. Ма ще си да ще си направя кофа. Преди да дойда отново. Така. За сега трябва да си направя това. Гледам най-бърз начин да направя легло, за да може като умра да ме спамва в леглото, а не на майната си, защото никой не го намеря. Новия AI, нали, начинът по който се движат NPC-та е много странен, много обичам дека гледам някой да се върти като чантала. Уоу. Тапа инстант сириджен на вълната. Оп. Да, тук е доста добро местенце според мен. Аха, това да не е кратера, който е. Тук някакво зомби има сякаш. Сега като замисля, наистина Forever Redstone много ще ми отия явно за сериите, тъй като доста време до сега прекарах в мината и то сам. Крипъра е изправен пред дилема какво да направи и затова се върти в кръг като чанта. Паяците не са проблем през денята и че... Що са бута тосо, бе? Бати пич. Да. Не знам аз да как вървят нещата му с геймплеите. Аз тя съм коментирал, защото доста време от клиповете си говоря само за това. Гледам да вмъкна нещо между играта, колкото да не умрете от скука. Така, тикви. Тиквите... За кого ги изпълнявам? Може би декорация, някаква толкова друго. Мои seeds, да. Но обичам да правя фирми такива работи, лопари аз да знаят. Най-често аз ги правя, когато не трябва. И така много обичам нещо ми допадаме. Боже мой. Тук това местенце почва да ми харесва обаче. Ме! И на тебе. Това май се напълни вълната пак. Да. Всъщност... Май да убивам кокошките, тъй като те имат яйца и снасти всичко. Да, ето. И пак имам мръвка за ядене. Само ще го гледам
Горе какво? Как е положението? Случайно, ако си харесам някое друго местенце. Въпреки че за сега ще остана също на това, защото нали, открих каратер, искам го проуча така. Да им дали ще намеря нещо интересно. Това във въздуха ли е? Да. Доста е високо. Уау. Нищо особено, освен че това... О, гадост. Тъмна си мислех, че съм открил някаква земя така по-просторна. И се оказа, че съм бил на поредния остров. Ха. Странно. Малко кофти, ама предполагам, че оцеля. Мисълто няма как да не оцеля почти. Освен да се спусна с едно приятно, само секундичка. Едно приятно. О, фак. Те за малко да се потроша. Прекалих с забавата. О, доста добре се получи. Аха, тогава какво има? Нищо особено предполагам. Да. Така малко флинт. За флинтен стил, за стреле. It's so good. Се върна направи яденето. Само една ли крава има? Странно. Няма мога ги развъждам явно, тъй като е само... Аха, там има още една. Боже мой, само се заплесвам с тия пещери и глупости. Да, така и предполагах. Пръс. Ами да, явно ще трябва да оцелявам на остров, което е нещо като предизвикателство за Let's Play, но още по-добре. Само да намеря къщата, да. Ето я. Нямам ли дърво? Така. Ако направя някакво помещение. Странно. Ето пясък. Малко пясък ми трябва да напълним кофата. Така. Не, това е още рано да го ям. Да може да си направя така един чест. За момента. Аз съм тапак. Това беше адския фейл, сериозно. Къде? Тук ще го свъкна. Вътре какво да оставим? Вълнат. Не, вълната ще ми трябва. Така. О, това са го оправили. Това е ново. Да, това не съм въобще усетил. Преди даваш само по 3, мисля, че. Ако не се лъжа, сега даваш 6. Я да пробвам.
Да. Да, определено повече от преди. Така до печката са топля докато спя. Какво правя за бога? Някакъв стъклен чест явно се опитвам да направя. Някак си. Това така, така. Някакви пълни глупости правя, ама... Какво става тук? Така. И... Така, това заминава в честа. Така. Само малко да разширим. И да си пробвам късмета, освен. Да, личи си какъв съм късметлия, просто уникален късмет. Не виждан, не било късмет. Ами да, стана отново нощ и мисля приключа епизода си тук. Чао и до другия епизод.